като започнах да работя, да се занимавам с такива неща, най-вече правех завивки. И обаче винаги съм си мечтала да правя кукли. Първите ми кукли всъщност и така изглеждаха като тая. Ей така, с коса от прежда, очите бяха такива, дрехите не можеха тогава да се събличат. Ей такава обикновена кукла. Това е една бъдеща 15-16 см кукличка. Това са и крачетата, това са и ръчичките. Това нещо се сглобява, значи може би около 2-3 дни. Работа има по тях. По тия кукли специално. Заедно с дрежки, с абсолютно всичко. Много бавно става. Всичко, значи косата се нашива на ръка. Повечето неща се правят за тия кукли специално, се правят на ръка. Другите кукли, по-големите, ето кройка за по-голяма кукла, която е около 30 см. Това са ръчичките. Тялото е на 4 части. 4 части и главата е в 3 части също. Значи последните ми кукли, тия 30 см-овите, които са, там освен краката и ръцете, подвижна и главата. Нали, ръчички, крачета, всичко се мърда и главичката може да се върти. Много внимателно избирам платовете и много внимателно подбирам цветовете. Последните ми кукли, колани имат, панталонки, всички дрешки се свалят, тук джобчета, якетата, тук тази си има качулка, всичко се маха, косите се срезват, косите си ги поръчвам. Те са готови коси на метър, но всичко се зашива на ръка. Всичко е на ръка. Моите кукли по снимка, които ги работя, не стават, куклата не се получава до суш еднаква като собственика, защото първо, че на мен това ми е малко плашещо, става като водокукла. Малко ми е плашещо, значи важното е цвета на косата, очите, дали долу-горе цвета на очите и вече стила на обличане и самата кукла напомня на собственика. Не мога да си спомня точно коя клиентка беше поискала такава кукла и оттам като се започна, първата като я публикувах и на всички много им хареса и започнаха да поръчват такива кукли. Много време мина, докато се престраша да ги рисувам, защото не знаех, че съм можела да рисувам, обаче се оказа, че съм можела. И имам си някакъв, нали, въобще не се водя по някакви такива, не съм гледала как ги рисуват, аз така я виждам куклата и така я рисувам. Първо се чертай, скроява се, след това се зашиват, примерно за куклите се зашиват частите, напълват се много сериозно с силиконов пух, такъв гранулиран, напълва се всичко, зашива се на ръка, след това се сглобява тялото и като го сглобя, някои колеги гледам, че преди да сглобят тялото рисуват лицата, обаче аз не мога. В смисъл такъв, имам си там моя си начин на работа, като я облека, като и зашия косата, после зашивам косата и най-накрая я рисувам. Тия кукли специално, тези, не са подходящи за деца. Не, че нещо ще им стане, но са малко по-нежни и може би за дете над 7 години, което вече разбира. Имат си лични карти. Ето тази е на Луси. Тя се казва Луси със снимка и отзад пише кога съм я направила, колко грама тежи и това си върви с куклата. Тези специално кукли ми ги поръчват големи жени най-вече. Ами за рождени дни, да изненадат някого и за такива поводи. Пък някой даже и без поводи е така си ги купува. Казват, че са като живи, като жива е. Тя наистина е като жива. Аз скоро бях докато си говорих на вечер с моя мъж, бях направила една кукла и си говорим. И така я сложих в мен да седне. И, ама верно е като жива. Да. Аз им рисувам на някои тук сърчица, ако не бъза много. Живи са. Има такива, които трудно се разделям с тях. Но трябва.
Понякога сутрин като дойда, като започна да работя, въобще не се сещам да нито за обяд, нищо. Мога цял ден да стоя тука, до вечерта въобще не се сещам да се храня. В момента кроя портмонета. Големи портмонета кроя, защото много се харесват и стават интересни с тия плачета. И сега с котетата особено много ги харесват тия котки. Миналата година бяхме във Варна на един голям базар. 10 дни и тия котки се продадаха точно за 2 дни. Бях направила сумо 40 портмонета и чанти с дълги дръжки, такива летни, дето така се носят. Много се харесват. Като видя плата и го виждам какво ще се случи с него и така. Много рядко ползвам готови кройки. Това съм си го направила аз пък. Голямо, малко, аз си ги правя самичка. Единствено кройки ползвам, готови кройки използвам за куклите. Но пак от няколко кройки събирам една моя, която нали, на мен ми харесва, която така се получава добра кукла. Защото крайният резултат е много важен. Но най-ми е хубаво кукли да правя, наистина. Тия чанти и портмонета правя ги, но там няма така тръпка. Като при куклите, не знам, някаква магия, не знам. Не мога да се обясня.